Ето хора. Сега ще изследваме тази пещера. Бакус. Говориха, че тук има ламбо и се чуди какво да направиш. И ще откарат някои здрасти. Всяко видя човек ще направи много съм. Аз съм плаща побегна цяла си. Гледайте, тук да няма. Не, няма. А колко искате? Светкай. Някой има ли турбичка? Че почне да ми се сере. Я там. Това е паркинг, да. Асансьор, бе. О, имам, вижте какво има. Детски.